Временна организация на движението е въведена по панорамния път към паметник създатели на българската държава в участък над чешма Фатмаджика. Причината е активизирана от дъждовете свлачеще, което подкопава банкета на сантиметри от пътното платно. Шофьорите трябва да преминават с повишено внимание по пътя. Ще се кастрят клони на дървета, за да се освободи достъп на екипите, които ще извършват укрепването на пропадналия участък. На 50 метра по-нагоре от новото свлачеще има друго, което от години причинява щети по пътната настилка. За него общината няколко пъти е подавала искания до държавата за авариен ремонт. 245 тежкотоварни автомобила и 33 автобуса са проверени по време на едноседмичната полицейска операция по линия на Роудпол. Установени са 95 нарушения при проверките на камионите и 2 при автобусите. На 2 товарни автомобила е била наложена забрана да продължат да се движат. 80 от установените нарушения са заради превишена скорост. Един водач е хванат зад вулана пиян, 7 са били без колан. 8 от проверените автомобили са били с неисправни габарити. С нередовни пътни документи са били 13 шофьори. В други 6 случая са установени нередовни документи на превозното средство. На 3 сигнала за произшествия са реагирали дежурните противопожарни екипи през последните 24 часа. Около обед вчера спасители отстранили 3 опасни осветителни тела на булевард Симеон Велики в Шумен. По същото време екип от Велики Преслав се отзовал на сигнал за пожар в камион на пътя близо до село Ханкрум. Огнеборците установили, че пуше задното ляво колело на тежкотоварен автомобил, който бил пълен с дърва за огрев. Оказало се, че техническа неисправност в спирачната система е вероятната причина за загаряне на колелото. Охладено било 300 литра вода. Малко след 20 часа и 30 минути огнеборците от Каолиново обезопасили автомобил, който се преобърнал на пътя в село Браничево. Происшествието е с материални щети. На 24 юни празнуваме Еньов ден. На същата дата Православната църква чества рождението на Свети Йоан Кръстител. Според народните вярвания, на Еньов ден започва далечното начало на зимата. Вярва се, че сутринта на празника, когато изгрява слънцето, трепти, играе и който види това ще бъде здрав през годината. Смята се, че на Еньов ден различните треви и билки имат най-голяма лечебна сила, особено на изгрев слънце. Затова е най-добре да се берат рано сутринта. Набраните за зимата билки трябва да са 77,5 за всички болести и за болестта без име. От набраните билки, между които на първо място е еньовчето, жените правят еньовски китки и венци, вързани с червен конец.